Ако искаш нека да почнеш някакво такова актьорско упражнение. Така да се завихрим. Ето какво, ще ролплейваме. Ти ще си ти, аз съм майка ти. И ще те водя на Луна парк днес. Само трябва да приключиш този разговор по телефона с приятелка. Чакай, какво? Трябва да какво по телефона? Трябва да приключа разговор по телефона и отиваме на Луна парк. Така. Изчакай да приключа разговор. Това добър. Е цялото нещо. Обаче не мога да ме врънкаш или да ме ръчкаш да побързам, защото се чака чехъл. Добре. Аха. Аха, да, страхотно. И, какво вика? Не. Ми, добре, добре. Ми, ние ще тръгваме скоро. Мхм. Да? Аха. Добре, а, страхотно, да. Ще говорим. Какво викаш? О, честита ви е! Да, да, и ние мислим нещо подобно от септември. И знаеш как е, да. Аре бе, мамо! Изчакай, приключиш. Аха, да. Добре, добре. Добре, да. Аха, аха. Да, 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 добре. Да, да, не, о, не, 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 абсолютно ще го направим, да. Ами ако искаш някакър към следващата седмица. Що? Що, какво е станало? Ужас. Не. Ами много здраве желая, да. Не, ужасно е, да. Не, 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 моля те. Разбира се, разбира се, да. Мхм. Добре, да, да. Мхм. Добре. Ха, не, абсолютно, абсолютно, да. Да. Добре. Ами добре, ще трябва да тръгвам се малко. Ага, да. Не, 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 да, да, точно. Мхм. Добре, добре. Секунда само. Оф, чай, че ми звънявам на другата линия. Ще чакаш ще ни 5-10 минути само да се върна. Мхм. Добре, добре, секунда само. Аха, да. Добре, добре. Ало! О, здрасти, как си? Мхм? О, добре, добре, ми честито. Радвам се, мхм. Да, чай, че бях точно другата линия с тази квачка. Мхм, да, да, да. Какво, що, какво става? Аха. Мхм. Това мисля, ми беше половината детство. Ма чакай, аз съм такъв, аз през цялото време съм такъв скетч, или почвам, опитвам се да импровизирам, седа такъв, викам, what the fuck да правя бе човек, как да работи с този материал, какво да... А и накрая си му ми вика, ти по тия разкоча. И аз съм такъв, Анди се хили си му се седи зад камерата, аз не знам какво да правя. Викам, не, какво... Исках да вкара малко relatable хумор. Сигурно си бил в ситуация, където просто искаш не, да придържи разговор. Аз го зацепвам го, аз го зацепвах и докато го правиш, но съм такъв човек, той до кога ще продължава. Ми не знаеш. Никога не знаеш кога ще придържи разговор. Това цялото трябва да влезе между другото. Ovo je moj grad. Malo je moj. Кой да ми каже следващия път, защото и такова направихме и такова се седе и викаме, бати, аз този скетч го дъно, сега какво иска какво я на двери бръхме да го правим. Беше прекрасно. Вау, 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 не мога повече да се смях на това. О, чакай, че ми склана ми се тук от мен. Чакай, чакай, трябва ми секунда малко. Пи уиски, пи уиски. О, не. Добре. И че за кой ще говорим днес какао? Ще ти кажа за кой ще говорим иначе. Чакай се събера. Няма почваме епизода хиляди като веки. Седи я така, седи така ето, че за кой ще говорим днес към мен. То няма да излезе на аудиото, това е човекто. От хиляди ти няма да се чуе. Ще се чуе, че кой ще говорим днес към мен. Това бе, уша ми. Ааа.
Чао! За кого ще говорим днес? Днес Калояна ще говорим за сръбски филм. Чакай, сериозно, ще говорим за сръбски чакай, филм. Чакай, имаш сълза, имаш сълза на лицата, опърчи се. Днес ще говорим за сръбски филм. Чакай, ще говорим за сръбски филм. За сръбски филм, да. Чакай, че на този YouTube канал ще говорим за сръбски филм. За сръбски филм, да. Добре, кога последно си гледал сръбски филм? Сръбски филм гледах последно преди една седмица. А преди това гледал ли си сръбски филм? Да, много пъти. Аз съм гледал 100 пъти през живота ми сръбски филм. Аз съм голям почитател на сръбски филм. Добре, тогава, какво мисля за сръбски филм? Ами, мисля, че този конкретно сръбски филм е страхотен. Южен вятър. Чакай да ви говорим за сръбски филм. Да, за сръбски филм Южен вятър. Не, какъв Южен вятър? Говорим за сръбски филм. Сръбски филм Южен вятър. Нали от 2018-та. Нали говорим за сръбски филм, сръбски филм? Не, говорим за сръбски филм Южен вятър. Да, за това, ако ти казвам, бе! Сръбски филм е да! Филм от Сърбия. Да, и се казва сръбски филм. Не, казва се Южен вятър. И Южен вятър ли е сръбски филм? Да. Ама не, не е сръбски филм. Той е сръбски филм, който е Южен вятър, който не е сръбски филм, ама е филм от Сърбия. И е сръбски филм. И е сръбски филм. Значи, ама не е сръбски филм. А като сръбски филм ли? Не е като сръбски филм. Но е като сръбски филм. Той е сръбски филм, но не е като сръбски филм. Не, какво мислиш за сръбски за Южен вятър? Не, знаеш какво мълчи, господин, на ми на мен не ми хареса, аз ще почва днеска. Не. Значи, филма е страхотен, Калоян не разбира от кино. Точка по въпроса, благодаря, че ни гледахте. Това мога да кажа за Южен вятър. Страхотен филм. Готино, екшън, жанрово кино. Кво не ти харесва, господин негатив? Защото мисля, ако това е жанрово кино, тогава цялата филмография на Краси Иванков е жанрово кино. Защото нервия, това просто е банален екшън трилър. Добре. И аргументирай се, ето водим културен диалог, в който трябва да се представят аргументи, всяка страна да изслуша другата и да се уважава. Добре, седнахи. Муквай, не си прав! Филм е страхотен, защото е има готини герои, направен е естествено, диалога се лее и има готин сюжет. Що се смееш? На тебе се смея. Така ли? Толкова ли съм смешен? Вимчето, че казва тук, що 6 поредни лъжи. Добре, кое от тия е лъжа? Нека да започнем с сюжета. Сюжета, добре. Имаме крадци на коли и крадат гръщата кола. И се бият също мафиоти. Така. И накрая побежава мафиота. Единия от тях поне. Не основният злодей, обаче. Не основният злодей? Ми не. Какво е основният злодей? Обществото ли? Основният злодей беше мафиот на име, т.е. с прякор гълъба. Ники Кънчев. Изигран от Небойша Глоговец, не Ники Кънчев. Добре. Човека е много добър сръбски актьор, не го обиждай. Добре, я правя шеги за него, защото той е рано починал. Да, той е починал малко след като излезе филма. Преди даже. Той, така ли преди? Да, нещо кога беше. Да, доста... Жалко. Наистина е бил известен сръбски актьор, снимал се в много емблематични техни филми. Но за злодея, да се върнем на това, той е основният злодей и според мен си изиграва ролята брилянтно. Да, но смисъл какво има да играе, той просто е мафиот. Ма то това е следно да кажеш какво има Джо Пеши да играе, той е мафиот. Джо Пеши има повече характер. Аз мисля, че и този имаше характер. Всички този филм бяха... Имам чувство, това беше филм, където целият каст е изигран от Андрю Тейтс. Доста брутално. И да, аз мисля, главните герои те са просто нали, именно гимназиални батки, освен единия, който е нещо като метросексуален Денетор от Властелина на пръстените. Доста добре за Яни говориш. Да, Яни точно. Да, добре, нека да започнем първо с сюжета. Смисъл да кажем за какво става въпрос във филма. Става въпрос за кръци на коли, които открадват грешната кола. Те са част от автомафия. Точно така. Да. И объркват един куп неща в подземния свят на Белград.
Ли... Не баш, мисля просто... Баш-баш. Единият, нали, главният мафиот е просто иска тази кола, защото в нея има яко кока. Така. Как, нали, да преобърнат с цялото мафиотско общество? Ми доста, да, разместват... Разместват доста нещата и искам да кажа, че сюжетът е направен малко стил Гай Ричи. Тръгва от една малка случка, която супер много обърква историите на доста хора. И според мен им се получи. Това ти казваш, че... Не, просто казвам, в смисъл, екшен трилър като екшен трилър е. Mm-hmm. Това е такъв фонов филм. Фонов филм? Да, на фона върви. Асансьорен филм? И това. Вече не мисля, че има асансьори с филми. Би си изненадал. Седа и го гледам този филм и от начало до край и нямаше нищо, което да ме хване. Мисъл, веднага ще почва филма и пуската луда по тебе. Така. И си казвам, това ме чака. И филма е 2 часа. Значи говори какво ти чуеш за български филми, де поне са милостиви 80 минути. Добре, да, всъщност ние с тебе си имахме един задочен спор малко преди да направим днешната ни среща. Че аз мисля, че Южен вятър е по-добър екшен филм от всеки екшен филм правен в България. Последните не е висока летва обаче. Точно сравнение с български филми в момента нямаме. Защото май последните 50 години не е имал такъв голям БГ екшен филм. Имало е няколко екшена, на може които... ли Шменти Капели, той е сатира? Да, Шменти Капели си е... Да. И да съм честен, докато гледах този си, нали, чаках да видя дали това също е, нали, такъв ироничен, петстепенен, нали, метафилм, който коментира за това какво да правиш скучен екшен филм. Така, ти филма си, не е скучен. Ти си фен на Скорсезе филми. Така. Да. Обаче Скорсезе филми са толкова по-изтънчени и артистични. Този филм просто изглежда като нещо, което някой иска да направи, защото си харесва, нали, гонки и пистолети и жени и така нататък. Добре, ще бъда напълно откровен. Давай. Въобще мразата искам да напусна това предаване. Не, добре, шегувам се. Влезнах да гледам този филм с супер много скептицизъм. Аз го гледах на кино, когато излезе в 2018 година. И честно казано си виках, това няма как да ми хареса, бяха ми го препоръчали. Да, има много гонки вътре, има много батки, има много балкански менталитет, има неща, които са даже леко проблемни, ако съдим по съвременната политкоректна култура. Да. Леко проблемни. Да, леко изоставам с времето този филм. Леко, да, някои реплики, шеги и така нататък. Но на мен ми хареса, че е малко DIY, че е нещо, което не е правено за страшно много пари. Според мен е история, която има сърце и е нещо, което... не знам, просто някак си... Имаше този точно Гай Ричи елемент, бих казал, който ми хареса. Смятам, че не бяха предобрили някакви неща, не бяха недоразвили други. Беше точно някаква златна среда за един жанров филм, който примерно мога да изгледаш в събота и да не си кажеш, че това е Скорсезе, но да си кажеш, абе, това беше един не лош филм. Това е филм, който ще гледаш само, защото за го пуснане. Ти няма активно да го потърсиш този филм, според мене. Mm-hmm. Особено ако харесваш филми и искаш малко разнообразие. Да, той имаше доста сериозен успех сред мейнстрим публиката, ама май не сред киноманите, наистина. Да, много ясно. И сега да говорим за поколението, когато ти е изгледал колко 10 часа на бързи и яростни вече. Еми да, но то точно това е, че не е бързи и яростни. Не ли? Да, няма, нали, екстремните коли и супер добре знаете гонки и така нататък. Mm-hmm. Има, е бюджетен. И сега казваш много като Гай Ричи, го казваш му сродни гърни, но не го виждам. Пробвах се наистина, но не видях нищо от това в този филм. Mm-hmm. Добре, историята ти е... Как? Историята е картон. А добре, как... Окей, историята, да речем, че борави с клишета. Как се разви сюжета от точка А до точка С? Всичко ли ти е абсолютно клише? Ми то като е права линия, колко има се нали, развива. Главен герой взема кола, мафиоти искат, той не иска да им връща и накрая се засрелват един друг. Да. Ето, мислих си, нали, за други прости филми, които реално харесвам, които не са толкова тежки на сюжет, като Джон Уик, например. Но ето Джон Уик има, нали, брилянтна хореография и кинематография. Тук това и това няма. И има просто, нали, такива стрелки, където, нали, никога не виждаш кой по какво стреля. Просто стрелят, нали, към камерата и предполагаш, нали, че стреля по лошите и те по него. Тоест малко ефтин ти идва като цяло. Да, ефтин от, нали,
От продукционна гледна точка или сюжетна гледна точка? Добре. Да. Сега аз ще кажа защо Калян не е прав. Давай, искам да чуя. Съгласен съм с тебе, че има... Сега, този филм определено си търси аудиторията и тя не е най-киноманската. Съгласен съм. Като казвам, че DIY, кинематографията не бих казал също, че блести с някакви особени... Единственото по-замислено нещо, имам чувството, беше копирането реално на ония известен кадър от Добри момчета на Скорсезе, когато камерата върви с главните герои, докато слизат в заведението. В този филм го имаше, когато гълъб слиза в мазето си, за да мъчи... но това е препратка, така че не важи, ека, както се казва. Гледали са друг филм, Евала. Да, добре, това няма да го поставим като аргумент. За мен сюжета беше интересен, защото, пак казвам, имаше много герои. Нещата между тях се объркаха по интересен начин за мен. Отидоха в много задънена улица. Ивайло Захариев, той играеше, нали, хлапакът, който трябваше прекара колата през граница. Да, сина на български мафиот, който отговаря Шапов. За наркотрафика, да. Да. И мисля, в момента, който, нали, той уж губи колата, колата, нали, просто са на будка, иска си купат нещо и си лафи с неговата проститутка и си остава портфейла и ключовете на метър от него на това, колкото, нали, нашия главен герой да го види и тайно да ги вземе. И затова, това просто да си търсиш белята. Особено като е кола, която в нея има, нали, половин милион в кокаин и знаеш, че ще убият, ако се усереш. Ама знаеш ли бе, може в Белград да е по-безопасно, отколкото в София. Определено филма не го показва по този начин. Добре. Не бе, това е нещо, което се казва suspension de disbelief. Нали? Имах този suspension по целия филм. Твърде много ли тия? Да, искаш да ми кажеш, че не си влизал да си купиш Haribo и не си оставяш портфейла с личната карта, документите, акта за раждане и ключовете за колата върху касата на 2 метра от тебе, докато плащаш. Изненадващо не. Режисьора, той каза, че това е филм без герои. И по-скоро нещо като филм без добри герои. Не, че какво се оплакваш тогава? И то иска да покажа някаква такава тъмна среда, нали, покажа тъмна страна на Сърбия и на мафиотската култура и това какво трябва правиш, но мисля, добре, е истинска среда, но не ми е интересно да гледам. Добре, ами да, аз това, което исках да кажа, че на мене ми беше интересно просто защото основно филма тръгна в една посока, която закара главния герой в супер неблагоприятна ситуация и обикновено в такъв момент вече, то всъщност това е по-към края на филма, но човек се чуди как ще излезе от това, какво ще стане, дали ще изберат клише или нещо ще ме изненадат. И на мен ми хареса, че честно казвам, предвид обстоятелствата, в които беше намесен главния герой, който беше вкаран, те избраха нещо според мен оригинално. Нали? Реално се оказа, че всъщност нищо не зависи от него, малко песимистичен извод, но мафиотите просто решиха да се ликвидират едни други, да преразместят нещата по върховете и той просто се оказа, че трябва в крайна сметка само да влезе в затвора, не трябва да завърши убит от гълъба или нещо подобно. И на мен това ми хареса, защото имаше нещо... Това ако беше американски филм, главният герой щеше да намери начин да излезе от ситуацията. А тук има нещо много песимистично, балканско такова. Нали, всеки винаги има чувството по тия ширини, че някой друг решава съдбата му. И то в този филм е горе-долу така. Голямата клечка те плаши, еми дойде една още по-голяма клечка и просто я смачка. И ти си такъв малко главният герой излезе, че е късметлия. Което окей. Читване от гледна точка на сценарий леко, нали, някой би се запитал тогава какъв има смисъл от този главен герой, но според мен това е така леко социалния коментар в този филм. Въобще мога да прочетете такива и други интелигентни мои мисли от в новата ми книга «Резервната гума на таксиджията. 12 урока за живота» от Калоян Деянов. И аз четах много различни мисли на много хора за този филм и доста казват, много забавен би филм. Да, но не мога да съгласа. Бифи ми са по-забавни. Този с Дов Лундгрен Поли ти беше забавен. Чуе. Това беше съм друго нещо. Какво би казал за актьорската игра?
Защото за мен е едно от основните неща, които ми харесат пак това филм, ако трябва да го сравнявам с български филми, е, че сърбите играят за мен по-естествено в филмите си. В смисъл, изглеждат като сърби от Белград, а и диалога им, сега аз не говоря сръбски, ама стои по-естествено. И не знам, на мен звучеше като езикът от Twin Peaks в червената стая. Извинете, сякаш някой взел български и го обърна обратно. Поздрав за всички сърби, е това е просто. Да, мисля, не мога да кажа, че някой играе зле. Вярвам, че всички са долни тъпанари. Това слава спяха да го докарат. Мой пример просто главно персонажа, гледна точка, не харесва никой тези герои. И те са буквално точно такива гимназиални батки, където за тях всеки, който не носи, нали, такива пухини, елеци, тесни дънки и чантички около врата, защото пантолони са твърде тесни, понеже не упражняваш крака, защото това е за женщина си. Тогава или си такъв, или си какъв филм. Да, да, между другото, но филма сам по себе си иронизира леко това поведение. Дали? Не мисля, че има само иронията, която ти виждаш. Мисля, че те реално вярват в те, нали, характери. Ами тъй като... Иде, сега ще самия режисьор най-вероятно бил такъв в гимназията. Просто моя гледна точка. От това, което аз прочетох, режисьора е участвал в направата на първия, мисля, не съм сигурен, но мисля, че е първия LGBTQ позитивен филм в Сърбия. Парад. Парада от 2011-та, да. И... мисля, че тук беше вкарана някаква лека ирония, защото то не изглежда готино. Героите се наричаха, се обиждаха на гей или пендер, не знам дали мога да кажем това в YouTube, но се обиждаха в някакви абсурдни ситуации. Примерно единия трябва да избере торта за детето си, за рождения му ден, и жена му отнема твърде много време да избере между някаква шоколадова и някаква, която е с шоколад и ванилия, примерно. И този, който им ги продава, казва: ами не бе, изберете тази с шоколад и ванилия, много е модерна. И бащата казва: как ще яде детето с шоколад? Ем шоколад, ем ванилия, не е някой пендер. След малко имаше сцена, в която единия казва: гледай да експериментираш докато си млад, ама не много, защото ако експериментираш толкова много, ще вземеш да станеш... Какво? Досетихте се пендер. След малко имаше сцена, която пак някой... Общо взето всичко, дето не беше пухени якънца, както кажеш ти. Беше... Ако мислиш за женските персонажи във филма? Ако женските... мога ги наречеш това? Да, ти се опитваш да ме вкараш. Виждам къде филма не е сексистски. Аз продължавам да твърда, че не е сексистски. По-скоро главната показвам... Приятелката на главния, пък аз почнем в затвора, където полицаята е малтретира през цялото време. Накрая тя е цялата насинена, скървевена, устна. Черно око не вижда и приятели някакво: а, здрасти, шо е бихте чак толкова? Извинявай, не знаехме, че е бременна. Черно има някаква разлика. Не беше чак така, беше... Беше точно така, Кала. Беше шега, иронично беше, нали? Беше малко като то малко дебелашкия балканския хумор. Сега, мястото, къде че се съгласа с тебе, въпреки че не знам какво... Или кифли... Или майки, които готят сърми. Какво лошо има една сгодна женица да прави хубави сърми? Mm-hmm. Аз в таксито всеки ден мухам сърми, правени от моята жена. От моята жена ям сърми. Но щях да кажа, че едно място, където съм съгласен с тебе по принцип е, да, и аз не можах да разбера какъв беше смисъла да бият приятелката му в полицията. Даже не я разпитваха, май, просто да, и защо, така за спорта биеха. Защо не я биеш? Тя какво общо има? Защото, нали, да обясни малко, главният герой от един момент във филма нататък, от началото всъщност, го гони и полицията, и мафията. Той общо взето някъде да отиде, и с цял Белград се чуди къде се скрие и да някак си да навигира между полиция и мафия. Окей, полицията влезе, за да го арестува в апартамента, но той избяга. Това го установихме. Обаче арестуваха приятелката му. И я биха. Да, и накрая я пускат, защото той поел цялата вина. Какво точно поел? Тя буквално просто била в една и съща стая с него. Да, и това, че е бременна, трябваше да някакси да я попит... Да, не знам Сърбия в момента точно къде е, нали, в международните класации по права на човека. Може това да е още един аспект от тъмния свят на Белград, който разкрива в този филм.
Признавам, че стоеше леко... Не направи коментар по въпроса. Обаче, като затапка за това, че филмът бил сексистски, само ще ти кажа, че след като всички си викат пендери в този филм, и когато пускаха нея от килията, полицая каза, знаеш какво, тая излезе, че има по-големи топки от всички визеци заедно. Така че реално имаше... Защото е поела ударите? Защото е поела ударите. Shut up, това е балкански феминизъм. Една жена, дето може да държи на бой, смело е реално силна жена. Обади се намеря някаква символика в има с коли като статус. Защото всички са обземени с коли в този филм. Да. Главните герои те крадат коли, мафиота той иска кола, защото е много важно за него, защото не има яко наркотици. Той убива Ивайло Захариев с ключ на кола. Изиска ви дали има някаква, нали, такава тематика, нещо, което да продължи цели този мотив за коли. Обаче, нали, не намерих. И освен това, нали, че всички харесват коли и използва ключ да убие човек, използва ключ на кола да убие човек, нямаш никакъв повече такъв статус или символ за това какво представляват колите в този филм. Може ли главният да бъде убит от кола, например, да бъде прегазен, или конкретно от колата, която той искаше, или... Ми, ти са, тук пак ще ме, доста ще ме нахлебиш, сам много ще ме нахлебиш, ма на мен не ми пука, защото аз съм еманципиран, независим човек. Имаше за мене символизъм и то, ала шофьор на такси. Слушай сега, направо точно така права връзка с шофьор на такси на Скорсезе. Към края на филма всичко тръгна, цялата история на филма тръгна от там, че Петър Мараш, главният ни герой, открадна една кола, защото го кефеше. Не защото тартора на групата им беше казал, той не трябваше да краде нищо този ден. Той трябваше да отиде да върне една друга крадена кола и да вземе парите от един човек, дето изнудваха. Това е. Той на своя глава открадна една кола и предизвика толкова много смърти, толкова много болка за всички. И към края на филма той нямаше никъде къде да отиде. Беше останал без приятели. Само се движеше в тая една кола, която беше голяма и черна като ковчег из целия град. И тук получих малко... Так, нали, шофьор на такси вайбс, защото там по принцип и Скорсезе е казал, че идеята за шофьора в таксито все едно се движи през този неморален свят в един ковчег, той е един пътник, един мъртвец. И знаеш какво е на ден 10 часа да караш това такси, наистина се чувстваш като мъртвец вътре. Но да, за мен имаше, такава символика имаше. Сега, може би само аз я виждам. Не, аз наистина ги виждам тия неща вътре. В смисъл, виждам откъде изхождаш и ти. Да, определено филмът е доста баткински. Вече, ако така помогна аз да виждаш неща ти. Филмът е доста баткински, съгласен съм. Става про за крадене на коли и то на място като Балканите. Аз не мисля, че тия герои ще изглеждат толкова готино, ако на англичани покажеш как някой краде кола. Те по-скоро биха казали защо крадеш на човека. Имаше само една единствена гонка в целия филм. Когато караш назад? Реално да. Не. Може би ако имаше повече, тогава ще нали, има по-силно присъствие колата. Еми да, но той, защото филмът е по-емоционален, кава. Не е толкова... Не е толкова... Не знам, за мен имаше... За мен беше забавен. Интересен. Ако имаш към какво се прихванаш, ах се съгласа. Но мисля, че този филм подобава, ще се казва Южен вятър. Не, нямам в момента нищо. Нямаш Южен вятър? Не. Добре, т.е. за тебе не е нещо по-добро от български филми, подобни, правени? Не бих казал, че бихме могли по-добре. Но да кажем, че малко над, защото поне, нали, имаха бюджета за колите и за взривяванията. Но добре, това е. Хумора беше доста добър. Ти ще кажа хумор. Къде е точно този хумор? Аз ще ти кажа къде. Слушам, къде...
И сега е време. Кажи ми пак... три шеги от филма. И сега е време пак да бъда супер политически некоректен. Хумора е в това, че си българин и гледаш сръбски филм и всяка втора реплика просто звучи забавно, защото е на сръбски. Само... Защото хора, сега това не знам дали мога да го кажем в, нали, в YouTube, обаче те използват една конкретна дума с К, нали, която завършва на Р и не е като трактор, нали? Една доста по... То по-кратка дума. Катетер. А, катетер, не катетер. И я използват, аз не можех да повярвам по какви начини измислят да я използват. Смисъл, то беше... То са всеки представки, наставки, за, е, под, нали? Имаше само... множествени числа, някакви производни на множествени числа. На един от героите му се ражда внук в филма. И той буквално хваща детето, любува му се и, нали, това е първата среща на дядо с внуче и какво ще каже един нормален, чакайте са, той му нормален, нали, в Сърбия може би е нормален. Кажи, какво беше за сърби такава? Ама не, просто един човек ще хване и ще го каже, моето хубаво бебе или ох на дядо внучето, той го взе и каза, о, дядов, нали. Значи само и... Само източно европеец може да така селски да псува и постоянно да звучи естествено. Да, и звучи по-естествено от нашите филми, аз не му плача в момента. Между другото. Втори пъта веке. Не мога. Филм е тъжен. Горкия Петър Мараш. Повярвай. Това е една от причините да ми звучи по-естествено и мисля, че това липсва в нашото кино. Дали така просто не говориш сръбски? Аз говоря сръбски. Слушам. Не му шуваме, язе си. Не, така е, не говоря сръбски, но мисълта ми беше, че героите са автентични по типично балкански. Докато в България последните години ми прави впечатление, че когато се правят филми, винаги са, примерно в някакъв провинциален град, да речем, действието се развива в Бургас, няма никой, който да има местния диалект. Защо? Защо всички звучат като някакви герои от американски филм? Защото всички актьори са от надпис. Да, но това е смисъл, той актьора според мен може да го направи без проблем. Защо никой не го търси като ефект? Режисьора, ако му каже, хей, постарай се да говориш като някой местен жител. Брат, защото имате един час, за да снимат 3 часа материал. Мисля, че се занимава с диалекти. Еми да, но това ми е мисълта, има някаква дистанция такава между това, което филма иска да постигне и зрителите, просто изглежда неестествено, което при, в повечето сръбски филми, или айде конкретно в Южен вятър, според мен го няма. Напротив, той точно защото е толкова баткински, е супер естествен и това е една от силните неща, според мен. Филм има 7.9 в IMDb. Да, но това са все от местни хора. Но факт, но това е демокрацията. Виждал ли си рейтинга на Откраднат живот? Ми той е над 8 по принцип. Сериозно? Да, обаче има 3 ревюта реално. Ми Откраднат живот ми е любимия сериал. Искаш ли за него да си поговорим? Никога. Какво лошо е на Откраднат живот? Сега ли ще започнем с това? Няма да ревюрам 630 епизоден сериал. Това ще го запазим за някои 15 епизода, които си отделим специално за... Да, ако този епизод удари 1000 гледания, ще го говорим за Откраднат живот. А така, гледайте. По едно гледане на епизод. Кава препоръчваш и вятъра от юга. Аз го препоръчвам. По принцип не харесвам такива филми. Точно затова се изненадах приятно от този. Препоръчвам го. Смятам, че това е един добър пример за един готин филм, излезъл от Балканите. Доста масов, вярно, но за мен е супер по-масов от всички български масови филми. Според мен има какво да научим от сърбите, нека го кажем така. Само тук да вметна, че по принцип съм фен и на доста сръбски филми. Те имат кино, което е доста по-признато и на запад от нас, за съжаление. И според мен това е пример за... Това филм е пример, да, за нещо, което е също толкова гледаемо. И гледайте го и не слушайте калата. В думите на Роджър Ибърт... Гледайте сръбски филм обаче? Не, това не шега не го казвам. Между другото, Яни от този филм е главната роля май в сръбски филм.
Денетор? Е, бати, тъпотията, значи още веднъж, ако трябва да се правя, че харесвам филмите, дето гледаме, братле, не знам. Ах, не знам, на мен ми много неприятно да говоря такива лоши неща за филмите. Ох, леле, ох, бошке, бошке, ох, мале, мале, ох, боже, мале, ох, ох, мале. Ех, значи, ох, мале. Ма не мога да разбера до кога ще го правим това. В смисъл, аз защо не мога да кажа истинското си мнение за нещата? И това е тази глупост за таксиметровата кола, аз дори нямам книжка, бе, брат. Аре, мокни, бе. Ти? Помниш? Мисля, че беше ужасно. Може да започнеш да изказваш мнението си за нещата, когато започнеш да разбираш от филми. И това с таксито е единствения начин да те продадеме като някакъв релейтабъл герой. Аре, следващия. Е, Кава, какво гледахме тази седмица? Тази седмица гледахме Откраднат живот и на мене ми хареса. Значи...